Александар, гордост македонска. Горди собственици на чисто нова антична история, наследници на Александър, Клеопатра и Самуил, обитатели на земя, родила човешката цивилизация. Това са те, хората, които сантиментално наричаме братя македонци. 20 години след като България първа призна съществуването на независимата държава Македония, част от тези братя продължава да имат един основен проблем. Ние имаме проблем пред се со бугарите, кои не ни го признаваат јазикот и нацијата. Перверзијата на бугарската политика. Како наше бугарско потекло може да се зборува? Цепале Македонија, еј! Бугарската политика работи за придобивање души во Македонија. Лажат! Лажат и сушат! На Балканите лъжите и историята често разменят местата си. И ако доскоро те бяха пазени за вътрешна консумация, преди 2 години македонското правителство реши да затвори всички усти с твърде голям залък. Проекта Скопие 2014. Ова е проект каде што ни кажува дека Македонија била и ќе остане национална и библиска земја. Сите личности што потегнуваат од Македонија, кои што имаат дадено допринос во историјата на Македонија. Мнозинството од македонците веќе се сметаат дека се потемци на античка Македонија, благодарејќи пред се на државната политика, која во последните интензивно 3 години ја комплетно менува историјата на Македонија. Ние со тие антички македонци имаме име. Никој друг не е македонец во светот. Имаме територија. Ние, оваа земја се вика Македонија. Не сега се вика. Се викала веќе милениум. В момента по проекта се изграждат паметници, фонтани, църква, музеи, административни сгради, триумфална арка и дори нов мост над река Вардар. Всичко това във време на финансова криза и безработица между 30 и 40%. Всичко това в центъра на македонската столица. Центарот на Скопје нарекува како еден Дизниленд или паркот на Астерикс во Париж што постои. Цела друга Македонија нема ни патишта не се прават, ни никакви културни настани не се случуваат. Значи, се работи за мене, она што се нарекува една концепцијска карикатура на главниот град на Република Македонија. Основна движеща сила на тези строежи е така наречената антиквизация. Опит за обединение на мултиетническа Македония около общи антични корени. На фона на този мащабен декор за гостите на Скопие остава логичният въпрос. Защо на някого в 21 век би му хрумнало да строи в бароков стил? Ето отговора на един от авторите на проекта, архитект Вангел Божиновски. Площадот во барокен израз пред најголемата католичка катедрала Свети Петар во Рим е копија на площадот во Џараш, изграден од македонски архитекти при походот на Александар III Македонски. Куполите на Свети Иво де ла Сапиенца се всушност копија на архитектурата што ја остава македонизмот кој се вика еленизам во Петра. Значи, објаснението е благо речено малоумно. Оние кои што имаат стручно око или образование, кои ги гледаат овие работи, или се смеат, или ми приоѓаат како да ми умрел близок и ми изразуваат сочувство. Идејата на овие згради е да представуваат еден нов кулис, театарски кулис за брза промена на идентитетот на народот. Архитект Мирослав Грчев е познат в Македония като автор на националното знаме. Преди да стане преподавател в Скопския университет, Грчев създава градоустройствения план на Скопие и е кмет на централната столична община. Само дилетант, само будала може да зборува за македонска култура, македонска историја во предисториско време, во неолит или во палеолит. Тоа во нормални земји би требало да служи како дел од пародии или комедии. Кај нас тие луѓе им даваат микрофони и говорници сериозно да зборат
и да го срамат овој народ. Кога зборуваме дали македонската култура, архитектура, уметност, историја има барок, треба да се каже дека во суштина македонската архитектура го оформува барокот. Барокот во Република Македонија е врзан со во времето кога Македонија била српска колонија. И затоа јас велам дека во Република Македонија покрај процесот на антиквизација оди и процес на југословенизација. Значи, од една страна гледате антички македонци, а од друга страна гледате југословени, а во идентитетот има некоја хумористична димензија. Македонија! На последните, да речеме, спортски навивања, тоа се гледа во еден парадокс, кај што навивачите ставаат шлем од античка Македонија и пишуваат на челото 4S. Јас велам, што сме ние? Антички југословени. За мене јас тоа го нарекувам идентитетски циркус. Потомците на Македон белата раса ја зачнав и од кај вас започнато се. Македонија цела да е, секој да ја знае. Има и куриозни случаи, когато, да кажем, министър на вътрешните работи убедено ме убеждаваше, че всъщност живота на земята е започнал от това, че в Библията, така е било записано, е имало в началото и камък, и дърво, и македонец. И той е крил явно камъка и дървото и е тръгнал живота на земята. Академик Боже Ристовски от Македонската академия на науките е баща на съвременния македонизъм. Той е автор на скандалната македонска енциклопедия, която предизвика истински международен скандал. В книгата Вапцаров присъства като македонски поет, а българската държава е обвинена в асимилация на македонците у нас. Енциклопедията е спряна от разпространение в Македония. Тоа беше паганска држава. А ние постепено го прифативме овде христијанството во рамките, во границите на Византија. Вие гледате какви се цркви и катедрали се откриваме и денеска на наша територија. Тоа беше христијанска цивилизација. Значи, Што ни не може да се словените... во Бугарија? Од 40 до 90 година имаше тука една голема полемика чии се Кирил и Методий, чии е Свети Климент, чии е Гоце, чии е Јане Сандалски, чии е Даме. И најдобро ја прекина со тоа што отидовме во античка Македонија. Вие ако погледнете, да речеме, самиот концепт на спомениците во Република Македонија, Свети Климент и Наум се 10 пати помалечки од Александар Македонски. За сега в центъра на Скопие липсва паметник на македонската принцеса Клеопатра. В Македония, например, има дружество на египтяните или на египците. Аз първо помислих, че става дума за някакъв ромски клан, за цигани, нали? Защото какви египтяни в Македония? И най-официално ми обясниха, че тъй като някога Александър Македонски е стигал до Египет и е общувал с Клеопатра, тя е изпратила някаква група от египтяни, също са идвали на посещение. И естествено, като са дошли, са се родили, нали, деца, останали са тук и така нататък. И от тогава още в Македония живеят и истински египтяни. И дебело подчертаваха, ние не сме араби, като тези, дето сега населяват Египет. Ние сме, казва, истинските египтяни, които са съхранени на тази територия. За всички скептици публикуваме тези статии от македонския печат. От тях става ясно, че от Дружеството на египтяните в Македония не само твърдят, че наброяват 1 милион души и искат да бъдат споменати като официално малцинство в Конституцията на страната, но дори настояват между паметниците на Александър и Гоце Делчев в центъра на Скопие да бъде издигната пирамида заради техните юнаци дали своя принос към общата антична история на страната.
Веќе во учебниците, во академските изјави, во книгите, а масовно таму кај што до вчера пишувало дека македонците имаат словенско потекло, сега пишува дека македонците се потомци со античките македонци. Кирил и Методи, тоа се основополучниците на македонската книжевност и култура. Македонија е билица земја, античка. Император Јустинијан? Он е римски император, има голем допринос за нашата земја. Никој нормално не може да ви каже точно каква е врската помеѓу нас и да речеме Јустинијан. Значи се употребуваат историски факти, се мешаат со легенди, потоа во една пропагандна, но болна, патолошка кујна се претвараат во отров, пропаганден отров за македонскиот народ и се претвараат во бетон, во бронза. Освен Александър и император Јустинијан, друг основен герой в проекта е цар Самуил, изписан с буквата О. Самуиле, цар македонски, од гола иде твојата војска. Правото име на Самуиловата држава било Склавинија, не било Бугарија. Името Словени потекнува од македонските словени, од македонските склавинии. Цар Самуил има оставено голем белег во историјата на Македонија, каде што се борел, може да знаете, она битката со Болкашин, каде што на секој 100 војник им оставиле по едно око. Ако отвориме учебниците в училищата в Република Македонија, ще видите, че самите учебници се пише как българите няколко пъти са окупирали Македония, как българите са били фашисти, личности от българската история, като почнем от Кирил и Методи, цар Самуил, братя Миладинови, Гоце Делчев, да стигнем и до Вапцаров, които там в техните учебници са представени като някакви македонци по националност, които не само са македонци, ами са борили против българите. И уште повеќе, мисијата на Кирил и Методи е мисија антибугарска. Тоа денеска они го слават, меѓутоа нивната мисија е во основата антибугарска. Ако това звучи екзотично, следващата част от историята на братска Македония е задължителна. През 2008 година се ражда тезата, че македонците имат истински живи цар и царица. Те останали на територията на днешен Пакистан след смъртта на Александър по време на похода му в Персия преди 3000 години. И в един момент, много усилено в македонското общество, се лансира, че е време роднините да се върнат. Някъде в Пакистан има едно племе, племето на хунзите, които са хора изцяло приличащи на днешните македонци. И че тяхният лидер желая да се върне и да види майката родина. Скопие беше обкичено като все едно, че пристига някаква световна личност. Цялото държавно ръководство бе строено на аерогарата, червени килими, държавни коли и бяха посрещнати принцът и принцесата, които пристигат от далечен Пакистан, втората родина, така да се каже, на македонския народ. Од Александар наваму го чуваме аманетот во нашата душа и срце. Добро дојдовте дома, чеда на Македонија! Бяха им отдадени държавнически почести, приети на най-високо равнище, премиер, президент и така нататък, разходени из цяла Македония, но това, което мене ме потресе, е, че се намериха и много обикновени хора, някои от които подариха на това кралско или царско семейство, македонска земя, защото казаха, не може, вика, българите да връщат на своя цар земя, а ние също си имаме наш цар, той трябва да си има земя в Македония. В
Встрани от историята, Скопие 2014 е нагледно доказателство, че на Балканите всичко, дори изкуството, може да бъде политика. Најголема кражба на векот. Зградата почна со 23,5 милиона, а сите професионалци знаат дека таа може да се изгради со 2 пати помалце пари. Проектот веќе чини над 400 милиони евра. Колку ќе чини до крај, никој не знае. Проектът Скопие 2014 се случва без допитване до народа и без прозрачен конкурс за изпълнители. Инвестицията е опит на управляващата партия от ВМРО ДПМНЕ да обедини македонците пред лицето на приближаващия нов етнически проблем в страната. Знаете, вие имате еден парадокс. От една страна, вие славейки го името на Александар Македонски и правейки се дека сте много голема нација, вие внатрешно ги одбивате сите други од себе. Ги одбивате и албанците, и турците, и ромите, и власите. И значи, наместо единство, вие правите неединство. Тука, според програмата на владата, треба да бидат намени и институции кои што се потполно инкомпатибилни една со друга, да речеме Уставен суд и археолошки музеј. Што да го ставите во некаква телевизиска пародија, луѓето ќе се смеат само на помен на таква малоумна идеја. Меѓутоа, еве, ние ја живееме во реализација и тоа во зграда која што во само 7000 квадрати, во кој што не може да влезе ни дел од археолошкиот музеј, веќе сега чинат над 40 милиона евра. Неверојатна вистина е дека автор на локациите, урбанистичките решенија и идеите е еден човек. Тоа е нашиот премиер. Какво обаче се случва с тези, които проговорят публично? Особено ако нарекат себе си българи в Македония. През 2007 в BTV Репортерите ви разказахме за побой над българи от македонска агитка край плочата на Мара Бунева в Скопие. Няколко месеца по-късно това интервю е излъчено в една от македонските медии в рубриката «Без коментар». Следват няколко бързи разследвания и на 3 от българите са повдигнати различни обвинения. Въпреки протестите на международната общност, че процесите са политически, 2 от героите във филма влизат в затвора за по 3 години. Можеш да бидеш србин, албанец, влах, циган, всек може. Ама вече като си българин, ти си предател. За вас, българите, трябва само един нож и да ве зарие некой в дзида. На българи, татари, умрете българи. Здравко Здравески е бивш командос от специалната част Лъвовете, създадена от Любчо Георгиевски през 2000 година по време на въоръжения конфликт с албанските сепаратисти. Заговара на знамето вентилаторо, кој не го признава да биде лавот, символът на българщината. След падането на Георгиевски от власт, Здравко пише писмо от държавната администрация, в което иска да се откаже от македонското си гражданство. Осъден е на 3 месеца затвор, а лежи общо 3 години. После това писмо ми ги щупа зъбите. Бев плуван българско куче, българската майка да в Македония се чувствуваш българите струва живот. Тук е комплекса на македонизма. Той знае, че произхожда от българското, но за да наложи този македонизъм, трябва да е най-жесток срещу България. Ако сакате да чуете оваа македонска песна, појдете во Софија или во Благоевград, таму ќе чуете повеќе македонски песни отколку во Скопје. Овде е дефинитивно само песни од бивша Југославија. Секаде където пишало в историческите и архивските данни, като българи, изтрива се и пише се Македония или македонци. То не можеш да го избришеш. Как ще го избришеш? Това, което е част от твоята история. Няма кой друг да ни пази нашата история, освен самите ние.